Какво става, хора? Не е имало клипове от доста дълго време, само шортчета. Ако искате след това клипче, цъкнете на моят канал, цъкнете секцията шорт и просто вижте. Така, имаме доста нови неща. 28 000 купи съм. Последното клипче бях някъде около 2500, нещо такова. Може да е било малко повече. Ако сте ми гледали шортчетата, това означава, че би трябвало да сте видяли, че съм се вдигнал Кенджи на 20 ранг и че ми е макс над. Имам доста максити броери и се чуда какво да играем. Наистина се чуда. Чува се дали да играем ранкет или нещо друго. Просто изпълняваме квестовете. Ще играем на Hot Zone с Кенджи. Доста OP е, обаче след 20 ранг много труден. Прекалено труден са го направили. Аз до 20 ранг не бях срещнал по-скоро нито един Едгар. Ама абсолютно нито един. Нямаше Едгар. Изведнъж просто се появи Едгар, защото що пък не. И само той ме убива. Никой друг не може да ме убие реално. Просто не знам това как се получава. Супер тъпо е, но това е. Явно и той броулер не е толкова опи, колкото го давах, че ще е. Защото, примерно, котката може да убие Едгар, но явно Кенджи не може. Или го има и това, че може аз да не го игра правилно. Но мене си ме кефи така. Окей, добре, поведохме ги малко. Обърнахме ги, което си е хубаво. Аж сега те ще ни поведат най-вероятно. Или не знам. Не трябва да се състояме на място. Не. Туф. Добре, браво. Трябва сега само да я... Трябва само да разбера Жанета защо стои на нея там. Брадър. Почва да ми писва. Добре, лоша работа се получава тук в момента. Това се бъгна. Добре, окей, победа. Туф. Така. И победа. Окей. Набил съм демидж. Всичко окей. Айде, някой ще дава ли или няма да дава плеги? Добре, тръгваме втора игра. Окей, мой сонг туториал. Това па колко нашумя с моето. Забелязахте ли как излезна това с моето и всички почнаха да си качват шортчета с тази песничка. Мое сонг туториал. Мое. Everyday ocean. Сещате ли се? Всъщност вие в момента може да ми отговорите, но скоро ще може, тъй като ми остава малко, докато почна да мога да правя стримове. И аз със сигурност ще правя.
Са няма да е често, тъй като нали училище, ангажименти. Аз в принцип едва се прибирам в нас. И гледам всяка свободна минута, просто си прекарвам навън. Защото наистина съм прекалено заед хора. И аз и главно заради това съм качвам просто кратки клипчета. Точно заради това качвам кратки. Защото просто нямам време. Добре, втора победа, GG. Кенджито е доста опи явно на този мап. Ако сега си ги минаме тези, ще може директно да преминем към ранкет. Окей, странно. Явно сега сме ни променили. Добре, очудвам се, че има хора, които имат скинът на Сърч. Защото пасът няма и 20 дена. Смисъл, добре, кога го минавате, спите ли или... Това не мога да разбера как става. Тия хора се едно не спът. Те само тая игра се едно играят, не ходят на училище, нищо не правят. Окей, добре, окей. Дай. Туф. Добре, бе. Така. Робите го са това. Да хилна. Добре, окей, тия пъти седно не може да ме убие човек. В смисъл, Сърджа може със сигурност да ме убие. Че Франк защо никой не го притеснява? Това искам да питам. Мисъл... Не. Много са нагли ти обаче. Значи Франк няма така да се разбереме със сигурност. Браво. Ужас. Не. Това не трябва да го пуснем да ни бият тия. Не. Идваме си тук и ги биеме. Това е. Айде. Тримата. Не, дай. Браво, бе. Айде, залягайте, ботки. Вживявам се малко хора, но гледам да не викам. И минаваме си. Стар дропче. 100 стинки. Кой ти ги дава? И 24 или 5 трябва да е това? Да. И в следващия взимаме кредитите. Така, с кой можем да играем? Имам да спечеля 2 пъти по 5 с Лола. Мога да изпълнявам 2 квеста едновременно. Обаче Лола не ми е най-любимия бродер. Пък аз сега като играя на ранкет... Аз мога да играя с Колт. И да си изпълня квест. Всъщност, соло какво имаме? Ранкета може би ще го оставим за накрая. Окей, 3 победи тука. Не че нещо, ама... С кое да играя? Ще играя с мой. Така... Пишете в коментарите дали може, по-скоро не дали може ми, дали искате да продължа да качвам дълги клипи. Няма какво просто коментирам по тази тема. Уилоу супер скапан бролер, това чудо. Много го дразна. Много го мразах. Че го дразна. Въпреки, че по някой път и си го дразна. Това е тъпото на моето. Добре. Пушизма какво съм, както виждате. Много зле е положението с мой.
Той хем... Имам приятел, който си го вдигнал на 35 ранг мой. А той хем си го взе една седмица след като го бях пуснали за кредити. Аз го взех на абсолютно същия ден. Бегай, Жанет. Бегай. Бегай, че сега ще разбия. Някой се самоуби, окей, добре. 10 блинк. Знаете ли какво? Ще си вдигам на 10. Кой? Добре. Ще играем с кордилката. Сега... Леле, аз трябва да си взема някакъв гаджет обаче. Да, бе, добре. Оф. Супер. Охо, Барли. Може на питие. Добре, за какво беше нужно да взимаш третото пауъръпче? Само съм на 5 пауъръпчета. Между другото, ботовете са ги направили с едно не са. Тъй като така ми стана любопитно. Ботовете, нали, по колко купи се. Примерно сега ще запомним, че имам бул. Или пък тик, примерно. Тик. И ще го видим на колко купи е тик. Защото бях видял, обаче това беше, нали, на по-горни купи. Бях паднал 3 игри, нали, да пуска срещу някой, срещу ботове. И някакъв беше с 1100 купи. Ел Примо. Което, нали, говори достатъчно какви ботове ни пуска. Една по-горни купи. Сега ако сте 5-6 хиляди купи, няма да ви пуска. Даже то на вас главно игрите ще са ви срещу ботове. Ех, това мое. Ех, това мое. Какво са? Време на бързо кратка пауза, само да видим. Ето, миналата игра, ето, тик. Добре, окей. Има 25 гъс. Това говори достатъчно. Айде да видим, примерно, Леона, не знам. 26 и 25. Представете си какви ботове са това. Просто си представете. Тика. Казах, че ще проверя. Аз също не го проверих. Добре, Бул, примерно. 27. Това е нереално. Добре, тук е приемливо е. Първо е все пак. Добре, той е тук, Кенджито колко е. Човек. Какво е това? Леле. Примерно, той е откъде знам. Отис. Реално това тук не е така, но пак супер тежкото е. Това направо не знам как са го направили. Честно. Никаква представа. Така.
Добре, така, туп. Последен път, ай. То как се хилва? Не. Добре, окей. Айде, то на 10 изпълнихме си квеста. И така. Сега, какви други квестове имаме? Видях, че имаме на Dual, което... Какво имаме там? Да убиеме 15 човека, не, на Бробол ще ги убиеме. Тук какво е? Тук 5 Social. Бробол, какво друго освен това имаме? Добре, ще ги убиеме и с стара, явно имам кое са стара. Така, защото какви ще играме? Мастери и Legendary. Добре, окей. Добре. Ако ме виждате, че съм АФК, ми забивам. Само това ще кажа. Просто както виждате ми забива и по някой път опитва се да се движа, но просто не става. Така, окей. Дай. Давайте. Това взима... Прекалено малко. Така. Кърнал ръв села тук. Добре, първи кил. Втори кил. Какво стана? Ето за това и говоря. Така. Добре, вижте как ми забива хора. Вижте просто как ми забива. Ехо, добре. Ужас. И то как ради килове е мазано. Абе да ти се не знае па и тъпио. Всъщност това тъпи... това е Честър! Леле хора. То става още 10 секунди, аз сега разбирам, че това е било Честър. Смятайте. Хора, ще трябва да ходя да си затворя прозореца. Тъй като просто някой решил да вика. Защото що пък не. И да, като цяло. И като цяло, да. Така. Айде, давайте, бе. Вижте, той ми забива и ми показва, че нямам интернет. Аз всъщност няма как да нямам интернет просто. Това е невъзможно. Вижте. Това е невъзможно. Туф. Добре. Пасни. Давай. Ужас. Поне съм бил петима, ако не е друго.
Сега. Окей, добре, дай. Добре, убих и втори. Втори дали ще мога. Айде бе. Хот-дог. Кажете вие дали ядете хот-дог. Аз не. Но мен изобщо ми хареса. Не, леле, толкова е крив. Леле. Добре, това най-много мраза, като ми крадат киловете. Така като игра с приятели и те като ми крадат киловете, това най-много ме дразни. Казвам ми, че имам квест за килове. Те, добре. Ще ти ги оставям и накрая не ми ги оставят. И що? Защото са смотани. Добре, айде, Виктори, 2 кила. Толкова. Добре, накрая. Тара на 17-я тикнахме. Айде да ще даваш ли? Няма да даваш. Добре. Аз и Кенджито дахме play again. Хот-дог. Тук пък гром. Защо? Смисъл, окей, добре, стени, може се крие, ама... Що гром, като примерно, може доста други. И на кой ще правиш палци надолу, бе? Както виждате, думите са ми верни. Кенджи е много опи. И особено като това, например, на 20 срещу Манди. И като си пусне супер и то ти взима само 500. Което, нали... Къде е 5000, къде е 500? Защото обикновено най-малкото си е 4950. Като ти е на първи левел и нямаш нито на пауър ръче. Ето как може всички да ги пребивам. Давай, трябва да го биеме. Айде сега, контратака. И сега... Меси. Вкарах, добре. И добре, окей, сега... Туф. Добре. С малко да бия. Айде, мътнима се бе, човек. Леле. Кенджито е опи, но просто явно някои хора не знам как се играе. Оставам съм с такова впечатление, че просто явно хората не знаят как се играе. Тъй като аз мога да разбера как въобще има хора, които Би ги убива, примерно. Би ще те убие с Кенджи. Разбирам какъвто и да си, но това не е сериозно просто. Не е сериозно. Ето сега, примерно, ще ни вкара гол. Добре, не ни вкара, но ще ни вкара гол. Защото Кенджито е сакат. И в момента праща емотикончета. И за какво ги праща тия емотикончета? И добре, вкарахме накрая. Спън. Окей, 5 кила, добре, една игра и си изпълняме със сигурност единия квест. Ще си изпълня квеста с Стара и може би ще включа на някой друг броуер. Пак ще играме броуер, за да може да си изпълня квестовете и общо дето пак липче ще изпълня си квестовете. Даже ми ще така да го кръста. Завръщам се и си минавам квестовете. Това става обаче. Не е чак толкова зле. И ми кажете къде да си обработвам клипчетата. Погледнете за какво стана въпрос. Кенджи. Кенджа.
Аз се опитвам да не умра. Той без да искаме цел въпрос с капания на Супер Кенджи. Да бе, как и добре, най-накрая го убихме твоя. Добре, окей. Това е добре, че го бутна. И естествено, не мога да изстрелям топката на някъде и ни пил. Реви, Таро, реви, ти си виновна. Добре, така, сега трябва да се сегаме и да не ни бият. Добре, пак има обаче Кенджи, пак има Кенджи. Трябва сега за какво чакалите, бе? Хихи, убих го и Кенджито. Убих и бе да искам свърча. Айде давайте, имате шанс да вкарате гол. Просто го вкарайте. Не. Сега ако вкара... Брулер, ти сакат ли си или не? По-скоро или да. Айде, давайте. Човек, той е невменяем. Този не е добре психически. Ние ще загубим заради Кроу. Всъщност ние вече сме на път за да загубим заради него. Точно единствено, само единствено заради него. Защото просто той реши да е сакат. Айде само скочи. Браво. Айде сега ми помогни да го убия, пича. Не. За какво? Ужас, хора, направо тия рандами са много зле. Много зле. Много са зле. И ти умирай, бе. Давай. Не ми кажеш, че кровът ни си пусна хайперчарджа. Добре, окей. Добре, мислик. Няма да коментирам просто. Няма да коментирам просто. Няма просто да коментирам. Само това ще направя. Няма какво да коментирам повече. Това е. Как бе, човек? Как бе? Давайте. Сега трябва да сме срещу ботове. Дори да не сме, трябва да сме с някакви слаби купи. Давай сега, давайте. Добре, че ни се падат ботове, човек. Ту. Айде, победа. Добре, че се падаме срещу ботове. И така. Айде, последно. 3-3. Добре, окей. И ще видя някой, който ми е възможно най-близко да му вдигна 10, 15, 20 или като цяло какъвто и да е ранг. Не можа да му подам на бъстера. Той бъстър или бастър е всъщност?
Аз наистина не знам. Не се лигава, но наистина не знам как точно му се приноси името. Ама знам какво е Бъстър, Копчи, Хулиган, Гиди. Не знам. Научих го от един приятел това. Кажете ми ли да знаете какво означава това? Не, няма да ни вкара по такъв начин. Разбегай бе. 1, 2, 3. Давай, изнасяме го. Айде, като се подиграваш толкова много. Айде пътъката. Леле, то ще си пусне хайперчаржа за това ли бе. Леле. И след до края му е хайперчаржното. Да знаеш, че ще се фана. Оп. Айде, отивай за мляко. Ако тази по такъв начин го направи добре, тя точно да каже го направи, залягайте малъци. Айде. Ус. Добре, не знам защо настрелна. Пича просто бейтват с отборниците му. Пил. То скелет много ме кефи. Много ме скефи моя скелет просто. Добре, отиваме да видим сега някой друг. Супер. И сега ни се пада мека скин. Добре. Реално Мортиса. Да, Мортис, тъй че Мортис ще играме една игра. И даже този тъмън ще ни стане на 21 май. Трябва да ни е тъмън. В смисъл на 550 купи. Ако не, ще е на 600. Едно от двете. Май, не знам. Все едно, нали, ако не съм видял грешно, но мисля, че 8 купи ни оставяха за да вдигнем ранг. Не бе, човек. Мезито не видя ли, че... Леле, аз опитах да я фанат от това. Ужас, хора. Абе, общо взето това е. Кенджи, където има, няма как да биеме. Освен ако и ние не имаме Кенджи. Това е единственото условие, за да може да биеме. То е евентуално, нали? Защото може да ни се падне някой некадърен Кенджи. Добре, айде като знам толкова му се подиграват. Ще ни пие. Да. Извинявам се. И така. Добре, това може би ще е последна игра, ще си изпълня този квест, понеже трябва да си пиша домашните хора. Както ви казвам, мисля съм много зает. Прекалено съм зает. Туф. И се стъкнах току-що. Добре бе, човек, защо не играят пичовете? Тук това тук можеше да си ни директно първи гол. Уф, то откъде дойде бе? Откъде си пусна то супер бе? То не е бот обаче. То си играе. Изобщо не е зле. Добре, айде. Добре, браво. Сега така. Чакаме да хилнем малко.
туф и нищо не направихме. Абсолютно нищо не направихме. Ужас. Окей, потенциално имаме шанс. Сега така. Всички удари. Туф. Не! Защо бе? Опа, не знам какво натиснах. Не трябва да се получава така, не. Дай, сега ще ни вкарат! Бегай пъти с това ядро, бе. Айде, давайте сега, давайте. Давайте нахлувам. Айде бе, човек, айде бе, какво ги чакаш тия, бе? Майко, колко некадърни хора има. Ужас. Айде бе. Ужас. Хора, това е. Не мога повече да играя. Надявам се клипчето да ви харесва. Чао и до следващия път.